Международната психоаналитична асоциация. Началото. Първа част от филма Международното психоаналитично движение и България. Филмът е създаден с моралната подкрепа на Дружество на психолозите в България и Академия на гражданското общество. Част първа. Въведение. Международната психоаналитична асоциация. Съкратено се произнася на български език МПА. Началото. Идеята за психоанализата е развита във Виена през 90-те години на 19-ти век от Зигмунд Фройд, невролог, заинтересован от намирането на лечение за пациенти с невроза и хистерични симптоми. Фройд разбира за съществуването на умствени процеси, които са несъзнавани, като резултат от консултантската си работа в болница, където забелязва, че пациенти имат симптоми, които не са органично причинени. Продължение на повече от десетилетие, след разделянето си с Бройер, нямах никакви привърженици. Бях напълно изолиран. Във Виена бях отхвърлен. Чужбина не се знаеше за мене, споделя бащата на психоаналитичното движение. Тълкуване на сънищата от 1900-та година почти не получи отзиви в специализираните издания. В статията си към история на психоаналитичното движение преведох като пример за нагласата на психиатричните кръгове в Виена разговора си с един асистент, който беше написал книга срещу моето учение, но не беше чел Тълкуване на сънища. В клиниката му казали, че не си струва усилията. Въпросният от тогава станал извънщатен професор си позволи да отрече съдържанието на онази беседа и изобщо да постави под съмнение достоверността на моята памет. Историята на психоанализата е неразривно свързана с историята на психологическото общество на средата и виенското психоаналитично общество. Обществото на средата започва своите срещи през 1902 година в апартамента на Фройд. От 1906 година групата се нарекла Психологическо общество на средата, включвайки лекари, аналитици и лаици. От 1908 година то съдържа 14 редовни членове и някои гости. В 1908 Макс Граф, чийто 5-годишен син е ранна тема за дискутиране, наречена от Фройд случаят на малкият Ханс, не одобрил изчезването на приятния тон. Все още е имало дискусии, от които можело да се съберат важни прозрения, но много станали саркастични. И така, психоанализата извървява стъпка по стъпка
трансформацията от почти локално учение, пропагандирано от шепа еврейски лекари, ексцентрици, до международно признато научно движение. А самият Фройд вече не е чудак, на когото гледат с шеговитост, а се превръща в всепризнат лидер и създател на едно дръзко и вдъхновяващо учение с подвижници в два континента още в началото. През 1907 Джонс предлага на Юнг да се организира международна среща и Фройд приема предложението. Мястото за срещата е Залцбург на 27 април 1908 и Юнг я нарича първия конгрес по фройдистка психология. И по-късно тази среща се смята за първият международен психоаналитичен конгрес, въпреки че МПА все още не е основана. По Великден 1908 година приятелите на младата наука се срещнаха в Залцбург. Договориха се за редовното организиране на тези частни конгреси и за издаването на вестник, който се редактираше от Юнг. Издатели бяхме Блойлер и аз, спомня си, основателят на движението. По идея на Шандор Ференци през 1910 година Фройд създава Международната психоаналитична асоциация с първи президент Карл Густав Юнг. Това става на втория международен конгрес в Нюрнберг през пролетния март. Юнг е президент от 1910 до 1914. Докато постепенно укорът започва да идва отвътре. Алфред Адлер е един от първите му ученици, един от първите повярвали в значимостта на новото учение. Колкото повече обаче нараста престижът на движението, толкова повече се увеличава и съпротивата. И то не от страна на чуждите на психоанализата учени, а от собствените му ученици. Алфред Адлер е първият, който напуска единната до този момент психоаналитична общност. Започналото съперничество достига връхна точка с писмото на Фройд до Юнг. На 3 януари 1913 година Фройд пише писмо до Юнг, с което прекратява личните си отношения с него. Ето го и самото писмо. Уважаеми господин президент, скъпи господин докторе, предлагам ви през годините, които съдбата или Господ, в чието съществуване Фройд не вярва, отпуска на бащата на психоанализата след раковата диагноза, в негов най-верен приятел се превръща най-малката му дъщеря Анна. Той я нарича своя Антигона, по примера на дъщерята на митологичният герой Едип.
на 11 март 1938 година немските хитлеристки войски навлизат в Австрия, а на 14 март вече маршируват във Виена. Тези събития карат почти целият психоаналитичен елит на Австрия да емигрира. И на този ден, 14 март, Виенското психоаналитично общество прави своята последна среща. Nation und des Reichs melde ich vor der deutschen Geschichte nunmehr den Eintritt meiner Heimat in das Deutsche Reich! В името на арийската чистота. What progress we are making? In the Middle Ages they would have burned me. Nowadays they are content with burning my books. Средновековието биха ме изгорили на клада, а днес изгарят само моите книги. Какъв прогрес, казвал Фройд през горчива сливка. Сметка, членовете на първото психоаналитично семейство получават разрешение да заминат. След кратко спиране в Париж през юли 1938 година, те най-сетне пристигат в Лондон. Лондон се превръща в спасителният нов център на движението за психоанализа и за разпространението му в света. Международната психоаналитична асоциация е най-базовото, акредитирано и регулаторно тяло на психоанализата. Нейната мисия е да се увери продължаващата сила и развитие на психоанализата в полза на психоаналитичните пациенти. Нейни членове са били почти всички най-ярки представители на психоанализата на планетата. От 2013 година и Българското психоаналитично общество членува в Международната психоаналитична асоциация, като в момента 10 от неговите членове са директни членове на асоциацията.